Здравейте, приятели и последователи! Здравейте! Здравейте и от нас! Ние се настанихме на къмпинга. Нямахме възможност да снимаме всичко как се настаняваме, защото бяхме доста изморени. Изкъпахме се, отиваме да вечеряме. Днес няма да може да снимаме кой знае какво, защото 3000 км от IJmuiden, Нидерландия до къмпинг Рия не са малко и направо сме скапани. Но от утре обещавам да заснемам хубави видеа, смисъл хубаво видео да направим, с дрон ще се снима и прочие. Ние отиваме да вечеряме и така. Това ни е местенството, където ни го дадоха. Тук се настанихме. Плажната ивица е надолу, много близко. Аз все още не съм отишъл. Сине ми отиде и каза, че плажната ивица ни е много близко. Ние за сега отиваме да вечеряме. Ресторанчето не е много луксозно, но е перфектно. Беше перфектно, май погрешко се изразих, ама готинко е, така да се каже. Тази смичка ми хареса, ние седнахме под нея. Добро утро. Ние преди малко се събудихме. На по кафенци сме. Ето и моята жена. Добро утро! Пиеме си кафето и след малко ще отидем към плажната ивица, но днес ще се опитам да снимам колкото се може повече. Даже след обяда ли ще видя кога може да включа и дрона, да заснема къмпинга отгоре. И така, започва ни забавлението на къмпинг Рея в... Как беше ме? Чилкадакили, Хилкадакили, аз съм... Шалкидики, аз не мога да го изговоря. Θέλω να με νιώσεις, να μην με προδώσεις. Θέλω να σ' ακούω να μου λες πόσο μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσεις, να μην με σκοτώσεις. Πες πως δεν τελειώσαν όσα άρχισαν για μας. Ние днеска не можахме да снимаме. Снимах малко с дрона, но много не можах да снимам от къмпинга. В момента си приготвихме вечеря. Пилешки пържолки с агнешки пържолки. Гъби, домати, сиренце, чушки, пекохме чушки и ще хапнем, ще вечеряме. Малко с дрона снимах, но не можах да заснема както трябва, но както обещах в този епизод ще ви направя така смисъл видео свързано с къмпинга, ще го обиколя с електрическия велосипед, ще снимам и ще ви обясня всичко за къмпинга. Това може би утре да стане, ако не други ден най-късно, защото имаме и едно, не знам как се казва това, където го използваме като сноуборд ли, какво е, като лодката. Сноуборд е, не знам. Ще го видите в видеото, защото не му знам името и аз. И утре мислиме да с сина ми да ловим риба. Дали ще имаме късмет. Да, и тук ще ловим риба. Супер си почивате. Ми да, какво да правим? Ден втори в къмпинг Рея, Гърция. Сега искам да ви покажа от нашето парково място до плажната ивица на какво разстояние сме. Както казах, ще ви покажа смисъл от парковото място до плажната ивица колко сме далече. Видеото ще бъде без прекъсване и сега ще видите. Ето, това ни е парковото място, в смисъл къмпинга. И гледайте сега. Засечете за колко време ще бъдем на плажната ивица.
парковото място, което ни го дадоха, е много добро. В смисъл като разстояние от плажната ивица. Вижте, засечете го като време. Колко секунди или колко минути отнема да стигнем до плажната ивица. Его отсреща морето. Няма и минутка ходене. Ето, пристигнахме на плажната ивица. Както ви казах, около минутка, може би няма и минутка. Ето ни на плажната ивица. Тоест от парковото място, къде сме ние, до плажната ивица е не повече от минутка. На прекрасно место сме като парково място. Πόσο μου λείπει η ζεστή αγκαλιά σου, όπως τα καλοκαίρια με κόβουν σαν μαχαίρια. Λείπεις και είμαι μόνος μου, κρυώνω, δεν αντέχω, παγώνω, νιώθω να τελειώνω. Πού να σε βρω, να σου πω σ' αγαπώ, πού να σε βρω, με ποιο τρόπο να ζω. Μου λείπεις και παγώνω, νιώθω να τέλειο, πόσο μου λείπει η ζεστή αγκαλιά σου, όπως τα καλοκαίρια με κόβουν σαν μαχαίρια. Λείπεις και είμαι μόνος μου, κρυώνω, δεν αντέχω, παγώνω, νιώθω να τελειώνω. Грабенето с това е оттам, където е къмпинга. Да дойдем до тази плажна ивица не 2 часа. Точно 2 часа ни отне. Тоест сега ни чакат едни 2 часа връщане в задна писта. Днескашният ден е почти на приключване. Пекохме много топло, казва моята жена. Много топло. Тя в момента ни приготвя вечерята. И наистина е много топло, прекалено много топло. Да. Но мина добре денят. Сега приготвяме вечерята, ще хапнем и след вечеря може да се поразходим малко. Е така.
Ние след вечерна разходка малко. Храната да разкараме храната, нали жена? Да разкараме храната. Ще обиколим малко къмпинга и ще се поразходим и ще се преберем. Добро утро, ден 4. Вчера ден 3 не съм заснел никакво видео, защото едно и същото го повтарям. Не видях смисъл. С нощи в 1 часа през нощта една буря, един дъжд. Наложише да станем, както спем, защото едни гръмотевици, беше нещо страшно. Наложише да станем да съберем това тентата. Е тази тента, която използваме, нали, за сянка. Вижте за какво става на въпрос. Всичко е ужас. Кал, всичко направо мамата си трака. Всички тук са на олелия. Като гледам сега почти съседите, всеки чисти, всеки мете, прави. Беше нещо страшно, ама такива грамотевици, аз направо се оплашихме, така да се каже, с две думи. Но важното, живи и здрави сме, всичко мина. Сега след малко пия си кафето и ще почнем да разчистиме тук, защото всичко е кално. И днеска ще се опитам, ами направо ще ви заснема малко от къмпинга и ще ви обясня за самия къмпинг. Така, 4-ти ден започнах малко, как да го кажем, не отчаиващо, а и аз не знам точната дума, нямам се за което. Но всичко си дойде на себе си. Днес ще има пак забавление от наша страна, ще ходим на плажа. Водата е страхотна тук, много е топла. Добре сме. За самия къмпинг, ако трябва да кажа няколко приказки, няма да дойда повече. Защо няма да дойда? Самата плажна ивица не ни хареса, докато къмпинга е до такава степен претъпкан. Толкова много народ има тук, че просто аз мога и да повярвам. Много е претъпкан. Има си ресторанче, нали, видяхте в началото на видеото. Вечеряхме. Днеска пак ще ходим там да вечеряме. Има си ресторанче, има си магазинче, но самия плажната ивица е абсолютно 1 метър. В смисъл, широка 1 метър. То направо, дет казват хората, и да искаш да опънеш някоя хавлия, да легнеш, нямаш тази възможност, защото буквално е много малка плажната ивица. Но водата е много добра, къмпинга бива, що горе-долу бива. Сега искам малко да ви покажа за самия къмпинг. Това е главната улица, от която се идва. И от двете страни има табела къмпинг Рия. И оттам идващите има също табела. Ето я. Т.е. да се влезе в къмпинга. Естествено, всеки от вас, като напише в Google къмпинг Рия, той навигациите и Google Map ги вади. Сега в момента технологията е доста напреднала, така ли иначе всеки може да го намери. Тоест, като влезете, ще слиза по тази уличка. Една малка табела, ето я, но естествено ето тук вече си виждате къмпинга. Като влезете, ние понеже като влязохме, ето тук паркирахме и това отсреща бялата сграда е рецепцията.
Тук може да си направите смисъл въобще какво трябва да си направите, регистрации, плащания и прочие. И вече насам започва самия къмпинг. Тук са бани, туалетни. От тази страна ето моята булка. Сам си има, нали, каравани, прочие. От тук по същия начин. Това е самия къмпинг, както виждате. Ние не останахме много доволни, най-вече от плажната ивица, но всеки е с различни вкусове и различни виждания. На някой от вас може да му хареса прекалено много. Самия къмпинг не е лош, но плажната ивица е много зле. Туалетните не са в перфектно състояние. Баните им що горе бива. Нали, тези, които от вас гледат това видео, ще ме извинят за това, което ще кажа. Смърдят туалетните, като влезеш, то си смърди. Не знам от канализацията ли, от какво е, но си смърди много страшно. Ние повече тук няма да се върнем, защото не ми хареса. Това е за къмпинга. Като цени, като влезете в самия сайт на къмпинга, той си го има ги въобще всички цени. Нас за това место ни таксуваха 50 евро нощувката за 3 човека с включен ток. Ток и вода, нали? Включен ток и вода, 50 евро нощувката за 2 възрастни, едно дете. Тук ни таксуваха нас. Ден 5 ние излязохме от къмпинга и се запътихме за България. Да преберем там автомат си. Какво да ви кажа? Аз снимах, видяхте горе-долу къмпинга, за какво става на въпрос. Ние не го предпочитаме за повторно да дойдем тук, най-вече заради плажната ивица не ни хареса въобще. Доколкото до персонала 90% са от България, българоговорещи, било в магазинчето, в ресторанчето, в заведението. Спокойно може да си комуникирате на български, не е проблем. Но самия къмпинг, самата плажна ивица, туалетни, бани, по принцип искам да кажа и нещо друго. Къмпинга е много натоварен, прекалено много. Което ще речете, че има оборот. Аз едно не мога да си обясня. Ако аз имам такъв къмпинг и такъв оборот, аз бих направил много по-добри туалетни и бани, като дойдат клиентите да останат доволни. Те туалетните, особено тия туалетните капаци, как ги водят, това е направо нещо ужасно. Ние няма да дойдем повторно на този къмпинг, а естествено в Гърция ще дойдем. Най-вече заради цените, много ефтино. Аз вчера в момента това с моята жена ни е яд, че не снимахме, като бяхме на ресторанта на вечеря. 6 човека вечеряхме. Ние тримата и там още 3. Бифштък, то беше риба и салати, то беше не знам си какво, ма така, казвам ви нещо. Жишчета, салатки, пиене, вода, безалкохолни въобще. И платихме 87 евро сметка в ресторанта за 6 човека. Това е нещо, за нас беше направо шок, като ефтини. Ако го сравнявам примерно с Нидерландия, ние с моята жена и сина ни да отидаме да направим тази вечеря, ние под 150 евро няма да паднем. Не знам как е в България, сега като се преберем ще видиме. Тоест, като цени е добро. Ресторанчето може и всяка вечер да вечеряте, не е нещо скъпо, не е нещо страшно. Персонала е приятен, усмихнат, но самия къмпинг, пак казвам, плажната ивица, туалетни, бани, санитарни помещения не са за предпочитане. Гърция
ще се върнем обратно, естествено, с Божията воля някой ден. Най-вече, защото едно, че морето им е красиво, друго цените им са добри, предпочитани дестинации. И така, ние продължаваме, ще снимаме докато се пребереме вкъщи, по пътя ще снимаме и преминаването на самата митница. По принцип не трябва да има гранична зона, нали, заради правилото Шенген, но ще видим. Приятели, в момента заедно с вас ще видим как кемпърът ни става на 200 000 оригинални километра. В момента е на 199 997. Т.е. след 3 км ще преживеем заедно 200 000. Стана 98. Още малко и ще ударим 200 000. Айде настъпи момента. 199 999. Всеки момент ще стане на 200 000 километра. Това е с нашия кемпър, с нашия дом на колела. Заедно преживяваме 200 000. Айде да ни е честито. 200 000 километра. Браво, кемпърче! Ние като го купихме, между другото, да ви кажа, беше на 98 000 километра. Когато го купих, нямаше и 100 000. 2022 модел е. И ето в момента заедно 200 000. Магистрална такса, тук са такова, магистрална такса се плаща и опашка. Сериозна опашка. Що така, не знам. Да видим колко ще ни таксуват. Тук на магистралната такса, в смисъл, разбирате ме за какво става на въпрос. Таксуваха ни 1,40 като евро, което е добре. Да видим по-нататък какви такси все още ще има. Първата беше смисъл, като излязохме от къмпинг Рия и се запътихме за България. Първата магистрална такса е 1,40. Поредната магистрална такса. Да видим тук колко ще ни таксуват. На втората магистрална такса ни таксуваха 2,35. И от тук сина ми провери в Google на колко каза Антонио е митницата. На 5 минути сме до българската граница. Ето вече границата. Излизане от Гърция, влизане в България. Би трябвало да няма контрол. И май наистина няма. Излязохме от Гърция. Излизане от Гърция и това е тук отсреща, да. Отсреща е българската. Него и българското знаме. Тоест влизане в България. Сега ще ни мият колата, сигурно да ми вземат пак някакви евранци. Да видим си. Уж дезинфекция и прочее. Уж. Абе, мамата си трака. България. Добре дошли в Българистан.
двете граници, т.е. излизане от Гърция и влизане в България, ги минахме изключително добре, без да чакаме, без да има опашки, без нищо. Влязохме в Република България, значи от границата посока София, Благоевград, посока Благоевград, София. Минахме колко? По 20 километра. Тук ни удари някакво задръстване и от 45 минути не може да мърдаме и се чудиме какво става. Няма никаква и не знаем случило ли се нещо. Страшно задръстване. Здравейте, приятели! Ние пристигнахме благополучно вкъщи, изморени. Жена ми и синът ни спят. Аз станах да пина едно кафенце и този епизод ще го приключим по този начин. Надяваме се да ви хареса това, което правиме и да ударите по един палец на нашите видеа. Ще се радваме и да се абонират тези от вас, които не са абонирани за канала ни. За сега ви пожелаваме, останете с Господ и до следващия епизод.